감사합니다. Щастливи за това, че имаме удоволствието за първи път да ви гостуваме. Искам да благодаря на организаторите за поканата и се надявам този хубав повод, който ни събира днес, да бъде традиционен, защото на такива места се опознаваме и идеята е, разбира се, да научим нещо ново всеки клуб от другите, които участват. Искам специално да поздравя господин Иван Тодоров, доцент Красимир Петров, Вася Хора.
така. Лепат първо. Навясно. Лепат. Нещо не се навява. Следва. Имам. Лепата. Другата. Ето, смица, нашите дни, за лекарите, че много ми е много.